Hello, hello. Εγώ θα σε στο καου, αου. Αου, αου, мама, те си бал. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на The Higher Lower Game. С мен не се... Кой? Аз съм, тук съм. Аз съм, Димитри, hello. How are you today? It's Димитри. И, готов ли си, нека... Цъкнем тук това play game бутон. Виетнам. Виетнамската война срещу Jurassic Park. Е, Jurassic World. Опа. Уърлд, да. Изкърт и Исус може да е много як, ама не мисля, че е проект Jurassic Park. Динозавър пар. Флис. Балхи. Оу, да бе. Бълхи срещу Исус. Те малко така абсурдно смисъл. Исус срещу Бълхи, окей. Ама не, хората ги интересуват как да се отърват повече от Бълхи, отколкото от Исус. Никой не учи да бъде хапан се пак. Ай да. Отиде. Оу. Фейспалм Марино. Refugee crisis in city. Моля! Ко направя, бе? Чека, аз дори не обичах да го прочета. Роуд Рънър Харп. Харп ли? Харп. Харп е такова. Кажи го де. Оно това голямо, че там дето... Такос. Лира, бе. Лира. Аз не че съм кой лир. Лолър. What? Окей, добро начало. Но кейф те игрица само заради гифовете накрая. Просто са next level. The Grand Budapest Hotel, Хъвърдам. Хъвърдам. Хъвърдам според мен е лолър. И двете не съм ги чувал. Не знам. Той е известен хотел, това е... в Невада. И това не са ли филми? Ноп. Това не е филм. Добре, след това, не знам, що му казваш. Лолър? Ууу, едно да познае от толкова звони. О, Кенеда! Кенеда! Хайер? Ууу, доста по-хайер. United Arab Emirates. Обединените арабски емирства, брат. Човек, в Дубай сме, бабка! Тия там са толкова бедни, гладни, за закуска нямат. Хайер, лолър, хайер, лолър, харе. Само заради кулите би трябва да е хайер. What the fuck, хора? Damn! Не знаят какво да търсят. Съкът лък. Майка Тереза. Индрузи срещу майка Тереза. Според мен е лолър. Рейп. Шизофрения. Лолър? What? Ние сме най-слабите на тази видео игра. Абсолютно съм съгласен с тебе. Том Хенкс срещу Той Стори 3. Някаква идея? Той Стори според мен ще е повече от милион, защото е детско. Според мен е лолър сякаш. Лолър? Чакай ми, лолър. Юба. Уу. Браво е. Кени Роджерс. Майстър. Нямам никога да е това човек. Нито пък аз. Това е някаква... Това е снимачка на снимане. Йо, камера. GoPro. Back in the day. След гимбала го е наредил. Да, да, да. Тук се върти на гимбала, ще открити главата. Според мен е лолър. Брафо! Close call. Converse. Това беше... Марка чупити са това, това е по-хайер със сигурност. Окей, те с галоши са повече според мен. 2 мила. Swagway. Лолър. What? Толкова с малко. Е, това е филм. Не го знам. Дали е повече от 18 000? Е, със сигурност. You think so? Оха. Тауизъм. Тауизъм. Това е дето доброто и злото са такова.
равномерни. И то стопка. Тъй... Това сигурно се търси пъти, да. Защото... Според мен е лоуър. Бре. Тао, извам, кой нямам да къде. Късмет му начинаеш си, а? Чили беше повече да помня от предишния път. Хакс. Окей, ооо, доста, доста. Бъзфит. Кво е бъзфит? What? What? Това е... тако, наш колега. Йотап. Канал. Леонел Меси. Лоуър някак да е повече от 5 милиона. Реп Меси. Путин! Путин е най-големия. Мама е по-лоуър. Абсолютно хайер. Аааа! What? Йо, сука, блед! Руска я, блед, как може? Будмунд срещу ментичка. Ей. Ей. Ментичка, we never time, my friend. You think so? Въх, хората не да разбират. Как няма да знаете кой е ментичка, как няма търсти ментичка. Подкрепям реакцията на тази женица. Абсолютно. Do the face palm. Water pollution срещу HP. Mm. Няма спор. Кофи шоп. А кофи... Кофи... И аз ще ви прочеш между другото. Офи шоп. То пише офи, бе. Офи. Лова. Доста по-малко. ADHD, какво е? Това не е ли някаква зърна закуска? Е, че това е зърна закуска. Никаква идея. Е, повече със сигурност от това, щом има малки деца. Дайем! Малки деца, окей. Фул метал джакет. Фул метал. Ти беше фулм някакъв. Въпрос е дали повече... То с между другото не беше ли един от главните актьори в човешката стоножка? Ето същия. Е, само го гледал. Не. Не дей да го гледаш. Затвори се очите и цъкни нещо. Нагласен адам. What? The life of others. The life of others. Lower. We're getting there, boys. How to train your dragon. It's a dragon. It's a famous dragon. С много Google search. Екзема. Не знам цъка е там нещо да съм. Ай. What? 823 хиляди. Еее. Ето беше малко. Undertaker. Все пак това е грубаря. Leicester City. Lancaster. Е, тия са някакви яки сигурно, да я знам. Хайер? Ей. Познава. The Shadow Shank. Redemption. Това е някакъв филм, май. Това някой друг да иде филм. Lower, според мен. Парафо! Тири хеми. Тири, бе. Тири, ама... Тири, обаче дали... Е, повече. You think so? О. Уау, Тири! Батмон! Чакай, даже някой да се замисля. Ето Батмон. Пиано също Батмон. И тука. Батмон. What? Беше на косъм. Да. С оружие. Аз като го някак се вдига. That's what she said. И... Сега трябва да е по-малко. Свияз... Лор. 1 милион. Бре. Лего. Лего. Според мен е повече. Да. It's easy. 4 милиона. Damn, son. Okay, Gundam Style. Оп. Е, това е края. Той има само няколко билиард. Ай, яха! Това е щот не от сега. Абсолютно. Разочарован съм от... Ръде, не моля, вземем 10 поне, бе. Дай да направим 10. Swap Farm. Хипстер. Ва, това изглежда много яко, е какво това? В Дубай. Изкусените острови. Хипстер, всеки ще получи. Дейм, 1 милион. Искам ясно. Дейм, сън. Gymnastics. Ти беше много май. Не беше повече от милион май. Да.
George Best. Не съм го чувал. Lover. Air Pollution. Ту е трики. Аме, ние споделях това, ти повече не се обръща. Абсолютно. Също ако комбинирам всичкият си резултат до сега, може и да стигна до твой най-висок. Weight loss. Lower според мен. Виж, не е чак толкова дебилна рола. Хелуанби. Виетнам. Или Тайланд ли беше това, не знам. Не, Lower сякаш. Знам ли? Доминиканска република. Доминикано! Уу, 550 хиляди. Дайм съм. Челси. Хайер. Удри. Уу, 4 милиона. Такси Вейжен. Това е интереса. Никой има показа такси. Въпрек, че... Doctors Without Borders. Доктори без граница. И на косма. Виктория Фаус. Хайер сякаш. Взава, ще това го само. Adoption. Lower. Leicester Union. Хайер. Вау. 3 милиона. Защото тези известните марки имат доста търсения. Lower. Eminem. Танаха лес нещо. Обаче виж колко пъти се повтарят тези номера. Не всички номера се повтарят. Цифри. Тук, чакай, тук. А, добър. Няма как да е по-чук Eminem. I think. Боби Чарлтън, кой това чага? Не знам, всеки ще е Lower. Брафо, Поланд. Поланд. Е, повече от това. Да. Domestic abuse. Това е филм ли? Не бе, това е домашно насилие. Аз съм тъп. Не знам, аз мисля, че е по-малко. Доста по-малко. Palm Island. Те го видяхме при малко, те че е малко чити, оп. Йо. Дейм. Как може бе, давай хая таби да съм. Гладиатор. Хайер. Хайер, you take me higher. О, дентист махам. Аз бих казал веднага хайером, как те. Добрус ультимейт. Добър на ультимейт. А аз не мога читем, човек. Кво? Не мога читем. Е, какво? Това е филм някакъв. What? Теоретис? Теоретис? Въпрос е, дали повече от 74 хиляди по-малко? Не знам, по-малко. Е, ба! О, шит! Колко направихме? Ето! 20. Ние сме най-добрите на света. Дайм! Може и повече. Мачо Пикчо. Хайер. What? Пак? Of years of slave. 17 години робство. Малко. Арчерил. Кремейшън. Лош. The Roadrunner. Бъх това физе. Много ги знай. И тъй като почна да ги чаткам. Meditation. Медитацион. О, what? 450 хиляди. Не, е, то виж как okay, бос. Ментичка, яко да имам. Ментичка. Оста. Удри, батко. Тетрис. Срещу Мементо. Добър. Exam results. Хайра, нали? Ах, хайра. What? Хората не ходят нещо. Хората не им пукат. Удари това фейлспалм. FGM. Срещу FGM. Кво е FGM? Ой, ние сме някакъв лентапанари. Сме след, нали да се занимава. Да.
Е, не е повече от 5 милиона. Сарените панари. Не, и аз къде мисля? Вемих, кой е FGM? Нептун. Е, тия бяха много, те че сигурно това е много. Планетите. Планета се пак. О, равно. Дейо. Те престиж. Лъва ли според мене? Пах ти! Три поред! Три поред! Е, това е някакъв смисъл, 11 милиона, дейм сам. Чарт, мен. Много... Някак да е повече от 11 милиона. Още детски. Лавър. Окей, тук ядохме куркът. Буквално. Висък. Е, още едно последно. Висък биг тем. Дайсън търмпет. Тръмпет срещу нещо, което не знам. Ясно съм. Какво е Дайсън? Царъв! И пак 246 хиляди. Премалко беше толкова с пак. Уйбър. Е, това е лор. Не бе. Хайер. Окей. Пак ще е лор. Окей. No way. No way, Хосе. Карл Маркс. Карл Маркс. Това съм го чул, но нямам никакво представка. Няма как да е повече от Юбен. Сирия. Ловър. Чакай бе. What? Много бързо бе. Окей, аз не мисля. Аз не мисля и обаче, знаеш какво мисля? Че това ще бъде край на този епизод. Yeah, hey. И ако той ви е хареса, знаете какво да направите. И също така, ако не сте гледали предния епизод, може да го видите. Той е в канала на Heaven Ball. Долу в описанието. Down in the description. Така че цъкнете там и... Та е реакция обаче. Завърши се в следващия епизод. Чао, бал! Яху!